Жената си има персонален кмет, а мен предстои персонален разговор с един много популярен човек. Именно той изрече мотото на модерния български оптимизъм: всеки шут отзад е крачка напред. Пожелахте да говори, вижте кой. Така ще отнеме много време. Не говори, Яровичка. Папка, диети предлагам да я пропуснем. Нищо няма да пропускаш. Може да е кот. Не бързай да правиш заключение, особено ако източниците са от женски пол. Ясно? Ще им разкатая фамилията. Шефе, Този път прошка няма да има. Слаците малко. Този път прошка няма да има. Ама... Няма ама. Къде са красителните минушки? Какво става тук? Докладвай веднага какво става. Бомба, пожар, терористи. Всички искат да излезнат. Как така всички, бе? Хората по едно и също време. Как така натроени, бе? Какво те боли? Кръченцето? Дай да ти помогна. Айде, Ведушка, айде да се побираме. Добре, Красимир Янков. Добре дошъл. Здрасти, здрасти. Здрасти. Аз в мустака и в цивилния живот го носиш. Всичко ми е истинско, нямам никакви протези, така че всичко е наред. Реагира така, докато гледаше репортаж за жената, която живее сама в селото си? Аз имам една друга реплика. Защо мъжете целуват ръце на жените? Защото все от някъде трябва да се почне. И може би тая жена пък е решила да почне от възобновяването на едно село, което е много по-стойностно, отколкото едно целуване на женска ръка. Бил ли си хамаден, ли си щял да ставаш? Такъв въпрос прочетох. Петров. Да. Да спазвам устава все пак. Да. Се обръщаме на фамилните си имена, на всички е ясно. Господин началник, колко професии сте сменил? Така, значи... Господин Ставрев, колко професии сте сменил? Да, доста. Какъв сте бил? Случая с Хамалина, то не беше точно Хамалин. Аз пак бях в акция, опознавах района около Балчик и околните села. И естествено, така, бях ангажиран и с учене в гимназията. И за 3 дена учителите не знаеха, че аз съм в акция и ми написаха 9 двойки. И баща ми съвсем нормално ми предложи да отида да работя на разширението на пристанището в Балчик. Тогава пристанището се разширяваше. Рано сутринта аз чинно се сложих униформата, ватинка, сини панталони дочени, едни широки негови бутуши. Той тръгна към обекта, аз естествено след началника. Някъде по средата на площада той рязко се обърна към мене, нещо каза по така нецензурно, естествено. Аз не усетих как се освободих от бутушите, само бутушите останаха в средата на площада и с това приключи моят трудов стаж на разширението на пристанище. А други професии, които сте упражнявал? Сега не с така малко чувство за гордост, смея да кажа, че първата ми професия е капитан на маломерен кораб. На маломерен кораб? Да. Морски капитан? Да. Служих в флота, бях ролеви на един от корабите в първи отделен дивизион противолодъчни кораби във Варна. Имахме възможност тогава да вземаме гражданска специалност. Държах изпите и така трябваше да тръгна да пътувам по корабите, но се задържах в Балчик. 2 години бях капитан на учебния кораб към морския клуб в Балчик. Интересно. Друга професия? Тук пишеме морски капитан. Така. Макар и на маломерен кораб, но все пак кораб. Все пак кораб. Така. Минал съм през много професии по необходимост, все по прикритие. Лепях плочки, бях сервитьор, плочкаджия, фаянсаджия, водопроводчик и всички тия професии. Сервитьор? Да, сервитьор. След това държах няколко ресторанта, един манастир. Манастир? Да, но това беше, пак ви казвам, паралелна дейност. Основната ми дейност беше да държиш манастир? Фирмата, в която работих, беше сключила договор с Клисурския манастир. Това е между Берковица и Вашец. Много красив. Женски или мъжки?
Манастира. Петров. Да си държал женско. За съжаление, смесен беше. Извличаш ли облаги от ролята? В какви отношения си с катаджиите? Питате Петър Иванов. Няма облаги в нашите служби. Има разбиране. Да. Като се спрат, какво се случва? Като ме спрат, аз казвам, че съм по служба, бързам по служба, трябва да ходя да снимам и те казват, хайде, бързай, защото ние трябва пък да гледаме. Венета Григорова. Защо почти всички роли, които е изиграл, са на хора от системата на МВР? Ами аз това се питам. Така като се погледна в огледалото, не се вижда много, но явно режисьорите... Често ти кажа, мен малко на митничар си ми приличаш. Ами, наскоро бях при едни мои приятели в Благоевград, които също са служители на митниците и те така ми казаха, че аз съм единствения, който не е митничар, но най-много прилича на митничар. Сега искам да ти покажа какво мисли за теб съпругата ти Ванчето от Стъклен дом и актрисата Стефка Янорова. Здрасти, бе, миличката. Ако сега трябваше да дойдеш сутринта да те оправя. Ама ще ти запазя до вечера, ще ми се обадиш утре. Свободно? Да, бе, свободно съм утре сутринта, само Тони, ако ме докара и съм на време. Извън снимачната площадка, какъв е той? Ами той е добър човек на първо място. Широко скроен, няма задни мисли. Когато говори, знаеш, че ти казва това, което иска да ти каже. И е страхотен кулинар. И как ти остава време за романтика с този човек? Ти се Ето, сега специално Тони искам да те поканя. До вечера дават Титаник. За 127 път трябва да го гледам. И трябва да дойдеш с мен, може. Ние много често импровизираме и вече, слава Богу, сме стигнали до момента, в който, примерно, един ако подаде някаква реплика, другия веднага му отвръща и няма нужда да се оговаряме предварително, да си намисляме някакви неща. Мислиш ли, че е достигнал върха в своята кариера? Какво още може? Първо ще разберат моят Тони на какво е способен. Още малко чакам. Той Камен много не му дава полезни зала, но аз мисля, че на Обама и охраната ги оглавил с голям успех. Как го запознахте със своя съпруг? Да, те легенди се носят вече. Нали, да сега ще дойде мъжа на жена ми или нещо от сорта. За годишната от сватбата си нещо предвиждаш ли? Да, обещал ми да ме заведе на Хайдушки поляк. Репликата на вашата героиня Ваня Ставрева, която най-много ви допада и когато му я казвате. Тони много си хлада, когато се цупиш. Отдавна се познавате с Стефка Янорова? Да, отдавна се познаваме. Това е, за мен беше много приятно, че ми се удари тази възможност да снимам заедно с нея, да сме партньори. Изключителна актриса, много добър човек. Мъже и ми е много добър приятел. Да. Хвърли ти карти в реалния живот? Не. Не си ли суеверен? Не съм. Не си суеверен? Не. Кой е любимият ти лав на Антон Ставрев? От нета питате Булдог. Те са много. Аз, доколкото разбрах, вече си ги записват. Това са всички мои реплики, които ги пускам. Почти всички са мои. Сценаристите разбраха, че те вършат работа и ми позволиха. Ами, може да няма ред, но трябва да се спазва. Може да няма ред, но няма да се спазва. Ние специално за теб изнамерихме един свитък от другаря Сунцза. Вчера мина да го остави. Виж, това са разработки на твои реплики. Би ли прочел някой от тях? Не е голяма армията на врага, голяма е армията в мола в петък вечер. Смел е този, който се бие срещу 100, а безумно смел е този, който пречи на жена си да гледа Стъклен дом. Той ще умре край пералнята. Уважаеми зрители, разговорът с Краси Ранков ще продължи веднага след рекламите по BTV.
уважаеми, да пожелаха да говори актьорът Красимир Ранков, който чете мъдрости от Сун Цзъ, неговия любим мъдрец. Войската трябва да е сплотена като космите в мустака на Ставрев. Благодаря, колега Сун Цзъ. В живота слушаш ли се в Сун Цзъ или го откри на снимачната площадка? Въобще не съм подозирал, че има такъв военачалник, но се поразрових в интернет и се оказа, че наистина е имал такъв... Да, изкуството на войната. Да, изкуството на войната. Сега, ние разполагаме с едни твои кадри, които аз просто, как да кажа, не знам как да ги определя. Да речем, ти там играеш типажа от героя си по един по-нежен начин. Това са някакви шарзови сцени. Ти и Калин Врачански играете вашите типажи, като на мен ми изглежда като геове, не знам сега. Предлагам на зрителя да ги видим и после да ги коментираме. Как ти е раничката? Храна? Важното е, че видя какво е истинска операция. Не мога да разбера. Защо реши, че от една сила може да излезе нещо? Има нещо много голямо там. Ама за това никога нито дума, нали? Вече излъга Боря, аз защо не го взел това? Това да излъжа жената въобще не е лъжа. А ти какво каза на Ваня? На Ваня, аз на нея нищо не казвам. Да. Колкото по-малко знае една жена за тебе, толкова по-добре. Да. Важно е ти да знаеш всичко за нея. Аз даже съм сложил 3 камери. Да, в салона едната да е със звук. Не знам. Аз не мога да лъжа. Но просто правим тебе, бе, пич. Не можеш това, не можеш онова. Ами тогава какво можеш? Никога не съм си представил, че човек с твоята външност може да изглежда толкова нежно, така да се каже. Не, аз вътрешно съм много нежен. Но наистина го правя с абсолютно спокойствие, защото знам, че никой няма да ми повярва. Да. Иначе не бих си позволил. Да. И Калин добре се справи. И Калин, да. Да. Не, аз отдавна го харесвам него. Да не би в сериала да има такова развитие, изведнъж да се окаже, че вие сте новата двойка. Не. Късно е ли бе за китка? По форумите има много предположение, че Ставре ще се превърне в отрицателен герой. Това така ли е? Десислав Андреев. Сега, господин Андреев, това е квалифицирана информация, не мога да я споделя. Няма да стане. Няма да стане. Няма да позволя. Няма да позволяш да изтече информация. Колкото и да съм лош, колко ще съм лош. Как гледа брат ти на това, с което се занимаваш в момента? Ами, И той е така голям актьор, професор. ние с Веско много се разбираме и като братя, и като професионалисти. И приемаме с удоволствие успехите си, както и неуспехите. Винаги сме критични един към друг. Слава Богу, че и той пое по този път. Те има сега с кого да се приказвам на професионални теми. Не, че не си говоря и с другите колеги на... Или заради него се насочи към актьорство, или той заради теб? Ами, аз съм 8 години по-голям от него. Значи той те следва по пътя. Да, така се оказа. А как въобще ти хрумна тая идея? Но много питаш ти, бе. На тебе как ти хрумна тая идея да станеш телевизионен водещ? Нали знаеш, всички сме под прикритие. При мене службите решиха. Еми дай, той така. Нали знаеш, че бивш полицай, Да. бивш... Гей. Аз би го казал ляв. Ляв, да. Защото, нали си забелязал, че казват не ляв бек, а ляв. Бивш ляв. Няма. Между другото, срещал ли си с истинската охрана на мола? Да. Да. Еми аз всеки ден се срещам с охранителите, но дълго време колегата, с началника им виждал ли си? началника се запознах, да. Как се казва според тебе? Еми, не си каза името. Не си каза. Да. Само се здрависахме, обещахме се, че така ще разменяме опит. Защото искаме да те срещаме с този човек. Той има интересно име. Казва се, забележи, Левент Читаков. Абсолютно сериозно. Нека чуем какво мисли за тебе началника на истинската охрана. Началник на охраната, съм истинския. Не този, който е на екран от Стъклен дом. Гледам сериала
и шефа на охраната ми е един от любимците. Здрасти. Може би трябва малко да работи, малко фитнес, нали? Защото съм го виждал как тича, нали, гонят кръци във филма, тича, ама малко му е трудничко, нали, издиша. Истински кредит няма да ти се даде толкова лесно, гаранция. Не знам той дали се спомни. Снимаха на фудкорта поредния епизод и аз се приближих към него и му казах: ще те хвана в аварийката и ще ти бръсна мустаците. Той ми слея така. И с първи момент си казал някакъв тук. И ти ми говори и той в последния момент за теб вика: ти си, викам, аз съм, викам. Той си е ха-ха-ха-ха. Нали, малко преиграва, ама той, аз си мислих, че преиграва, нали? Но той си е в живота, аз съм го виждал зад камера, той си е същия. Значи, или той си обръсва мустаците отслабва, или аз напълнявам и пускам мустаци. Това е реалността. Няма друг вариант. Ами, ето и човека е с чувство за хумор. Значи ние си приличаме. Да. Левен Читаков. Сега, по-лесно той ще напълне и ще пусне мустак, отколкото аз да си обръсна мустака и да ослабна. Така че... Диана Тодорова от Балчик. Да. За какво е мечтал като малък? Ами, мечтаях да пътувам по света с корабите. Това, съм израсъл на брега на морето. И това, като малък, това мечтаях. Но от доста малък започнах да се занимавам и с театър, самодеен там в училище, в читалището. И така постепенно се оформи решението ми да се захвана и с тази професия. Като каза, че така ти е мечтата, виж как сме оцелили ние, без да знаем. Виж какъв подарък имаме за теб. Това е колажа на глава. Не. Пътен вятър началник. Забележи детайла, дори на табелката пише Краси Ранков. Не. Това е страхотен колаж. Благодаря. Един мой приятел, капитан далечно от плаване, дълго време ме лъга, че ще ми подари шапката си. А ето аз вече съм заснет с една такава шапка. Електронно сме ти я подарили един вид. Това, което се случи с сериала извън чувството ти за хумор, това е наистина нещо много хубаво, защото хората пак имат неща, с които да се припознават, както на времето бяха Слабаков, Калоянчев, имаш един вакуум, след това дойдоха Краси Радков, Любо Нейков, сега и Краси Ранков. Слабаков, Калоянчев, това са големи актьори. За мен нямам смелост да се отъждествя с тях. В хорското съзнание. В очите на хората може би почвам да се доближавам до тяхната популярност. Моят приятел Любо Нейков също е така много по-напред, макар и по-млад, но много популярен. Аз го обичам и му се радвам, както и на Краси Радков. Спомням си, когато Краси дойде от Враца и беше поканен в шоуто на Слави, той се колебаеше дали да приеме или да не приеме. И тогава аз го посъветвах, че е по-добре да приеме, отколкото да се лиши от възможността да стане популярен. И тогава той каза: благодарение на теб много хора идват да ме гледат, защото все си мислят, че Краси Ранков играе, а не Краси Радков, бъркат ми. Имаше даже такава идея всички Краси Радков, Краси Ранков, Стефан Рядков и така нататък, всички с подобни фамилии да направим общ спектакъл. Да видим тогава какво ще стане. Още не сме го направили. Хубаво е, приятно е да си да вървиш по улиците и да срещаш усмихнати очи, хора, които те заговарят, продавачи, които да ти правят отстъпки. Интересен въпрос. Иван Драгиев от Сливен, като заговори за актьорската професия, мисли, че дискотеките ще заменят театрите? Не. Не. Няма как да стане. Макар че има такива случаи. Ами, преди години бях за кратко, това беше поредната ми авантюра, бях директор на Добричкия театър. Направихме Боряна с голям успех в града. Една вечер се забави нещо спектакъла, излязох да видя защо. Една развълнувана учителка тича отпред пред театъра и казва: господин Янков, моля ви се, забавете още малко. Викам: защо? Ами моите ученици разбрали, че е хубав спектакъл, купиха си даже билети, но не знаят къде е театъра. Викам: как не знаят? И какво им обяснихте? Ами казах им: срещу дискотеката. Но според мен хубаво е да има и дискотеки, но много важно е да има и театри.
Театъра няма как да умре. Преди години на брега на морето там в Балчик един ме пита, така леко пинал, ти какво работиш? Викам, оставим тук. Не, кажи. И аз викам, добре ли, артист съм. Той казва, всички сме артисти, аз те питам, какво работиш? Така че театъра няма да умре. А бил си директор на Добричкия театър? Да, за известно време. Отдават ли ти се управленски такива началнически длъжности в реалния живот? Сбърках веднъж да се държа началнически в къщи и мама ме поправи и каза, ти тук не си директор, ти тук си ни на гости. Да. А в театъра? В театъра винаги съм се старал да се разбирам с колегите си. Сложно ли е да си директор на театър? В днешно време не е само, че е сложно, то е почти невъзможно. Почти невъзможно. Според мен е така. Защо? Защо? Защото директорите на театрите са поставени между чука и наковалната. Чука е министерството, наковалната е отдолу, актьорите искат нещо да се работи, няма средства, така че директора в момента е в много неблагоприятна ситуация. Един вид го чукат. Чука и наковалната. Да, куват го. Но той става все по-здрав и по-здрав. Ковано желязо. Това, което не ни убива, ни прави по-корави. Имаш ли друга страст, освен сериала, театъра? Невена Цонева те пита. Друга страст, обичам да се занимавам в Балчик, в градината там, на нашата вила, общата с брат ми. Обичам да готвя. Вие и вила имате? Но тя не влиза в тези... Колко квадрата е? Малка. Дворчето е по-голямо. Обичам да готвя, обичам какво? Обичаш да готвиш? Да, много. Кое правиш най-добре, според тебе? Задушено на тъмно. Кое ти е така като корифей? Кое го правиш най-добре? Това ти казах, задушено такова. Задушено на тъмно. Да чуят зрителите да могат да готвят някакво ястие. Рецептата взема се така чисто свинско или телешко месо, по-добре свинско, така реже се на като по-дълга филия, шпекова се, навива се, леко се препържва в мазо. Правят се проръжчета такива. Да, с чесънче, морковче, целинка, сланинка. Подрежда се, навива се така на руло, завързва се, препържва се в лека мазнина, след това се вади месото, запържват се зеленчуци и това обикновено се прави в пръстен съд, всичко се слага в пръстения съд, няколко маслинки, чаша бяло вино, джинджифил, саджикапа, джамсака, седийско орехче, ламбинещата, гипс, винер вайс и хуман. Като каза гипс, верно ли сте викали Краси гипса, като малък? Пак се нанизах. Да, викаха ми Краси гипса, защото аз още в самото начало казах, че съм изключително любознателно и кротко дете бях. Да. Но от 2 клас до 8 клас непрекъснато бях в гипс и те така ме викаха Краси гипса. Краси гипса. Да. Имаш син и дъщеря? Да. Доколкото знам, живеят в Америка. Сина ми живее в Америка, дъщеря ми учи в Америка. Учи, да. Къде? Кой град? Сина ми е в Джаксонвил Бич, това е близко до Орландо. Дъщеря ми е в Флорида. Глуп се говоря, Филаделфия. Липсват ли ти? Много. Винаги са ми липсвали. Най-хубавото нещо на този свят са децата. И най-хубавото нещо е те да са около тебе. Но, за съжаление, животът е такъв. Ходил ли си там? Не съм ходил, макар че американският посланник каза, че за мен няма да има проблеми. А той верно играе в стъклен дом, той ще играе. Да. И какво? Видя ли си ти с американския посланник? Няколко пъти. Охо, значи нашите служби работят. Работят. Да, и? То си казахте? Той каза, че също много ме харесва в сериала. Аз го попитах дали е необходимо да получа покана от сина си да отида там. Той каза, не, господин Ставрев, за вас това не важи. Тоест, спокойно мога да... Значи службите се подкрепят. По цял свят ние сме едно.
Бил си на прием в Бояна. Какво ти казаха от НСО, като влезе? Аз така условно си дигнах ръцете да ме проверят колегите и бодикарда така съвсем спокойно застана срещу мен и вика: началник, не се излагай, минава и толкова. Значи извличаш облаги. Катаджиите. Да, разбрани момчета са. Всички разбират, че аз бързам за работа, а не, че съм нарушител на... И то винаги така се и случва, между другото. Мисля, че Стъклен дом е птичето, което каца на рамото. Това ти не си актьор от вчера в Стъклен дом. Доста птичета са ми кацали на рамото, но и доста изпуснах. Сега смятам да го задържа това птиче. Какво си изпуснал? Много птички. Много птички. Да. И имаше между тях и гарги. И гарги? Да. Но явно така е било писано. За жените ли говориш? Ти пак много питаш. Не. Всички жени, така, с които съм бил, са били стойностни хора. Но живота е така. Сменяме службата и толкова. И продължаваме напред. Какво си мислиш? Или по-скоро какво искаш да кажат хората след известно време за тебе? Защото сериала върви 2, 3, 4, а може и да спре. А след сериала какво ще кажеш? Да. Ще дойде друг сериал. Друг сериал. Искам да свърша така, достойно работата. Достойно работата. Да. Искам естествено да им харесва това, което правим всички в екипа. Радваме се всички, че наистина филма, т.е. сериала става все по-популярен. А с какво си обясняваш успеха му? Много хора бяха скептично настроени. И ние самите не очаквахме такъв резултат, такъв успех. Сигурно, защото е български продукт. Даже много от зрителите го приемат с чувство за национална гордост, че най-накрая един стойностен филм се преборва като популярност, като срещу всички останали други филми, и американски, предпоследен турски. Въпрос. Кога второстепенната роля става главна? Той в живота, наверное, е така. Когато си обичаш работата и когато воюваш за нея. Как би продължил израза "нека говорят"? Нека говорят, а не да мълчат. Нека говорят, а не да мълчат. Благодаря ти за това интервю. Уважаеми зрители, пожелах да говорим и успех на актьора Красимир Ранков. Това беше всичко за тази неделя от нас. Гледайте ни следващата точно 16:30. Когато пожелахте да говориш, ще бъде министър на земеделието и храните Мирослав Найденов. Не го пропускайте. Така стоят нещата. Сега останете с новините на BTV. До скоро! Супер беше.